Днеска ще играем Агарио и там как беше играта, но трябва да стопирам за малко да направя едно нещо. Така, хора, върнах се, просто трябваше да си сменя профила в Google Play и да не съм си на тати профила. Ау, тия слушалки много ми бодат. Така, сега пишете, то ми излиза. Хоп. И тъй. Ема, аз се напиша. Лаги ли ми нещо става? Гледай. И... мисля, че ме са погълнали. Беги бе. Тук целта е да поглъщаш топчета, поглъщаш от тия малките. И като ги погълни всичките, ставаш едно голямо топче. И още по-голямо, и още по-голямо, и още по-голямо. И като станеш най-голямото топче, може да вземи всичките хора. Така. Трябва, щом голям човек, голямо топче ва подгони, да го заведете към будилите. Ако сте малък. Завеждате го към будилите. Това е най-добрата работа. Нещо ми премига. Да. Има глътна. Хора, тая игра наистина ми е скучна, да играем някаква друга. Сега се връщам. И сега се връщам. Че пак що ме е така. Така, хора, здравейте. Ще играем How to Use. И това е да видя как се игра. Начин напред, завиваш така и скачаш. Дай то. Я да видя някакво. Плейме. Опак сега. Чакайте за малко клипа. И сега идвам. Хора, много е тъпо да играеш в тия неща. Даже няма и пускам клипа. Гледай. Какво е това? Бъгна ми страницата. Аз снимам интро с Camtasia, така че... И... това беше от мен, надявам съм да ви я да ви я... Това беше от мен, надявам съм да ви е харесал. Аз бях Вейн Геймс. Абонирайте се, ако ви е харесал клипа, но знам, че няма да я хареса на никой.